Ей, сега тук става много интересно. Това е невероятен пачи крак. Вижте какви големи екземпляри са пораснали след слънцето вчера. Само гиганти. Под листата, маскирани. Ето. Раздравяме малко и сме при тях. Супер бруталните гиганти. Така, и тук има още маса старички. Няма да ги взимам. Сега ще търсиме булки и манатарки. Тук на това място е много слънчесто. И излизат булки и бронзови манатарки. Да видим дали ще успея да открия. Разбира се, понеже е дере, има наклон, няма как да няма пачи крак. Това под дървото. Не мога да го извада. Това направо си е пораснал долу. Е, тук има още. И отгоре виждам още. Сега ще го помогнем. Тук е един. И тук още няколко. Ех, тази средна гора. Колко е красива. И колко много гъби има. Така. Продължаваме с пачия крак. Но къде ли са манатарките? За сега много малко съм открил. Ще видим след малко. Дали ще имам по-голям успех. И още пачи крак. Тук има още. Така между пачия крак, ако изкочи някоя булка или манатарка, ще стане чудесно. Е, колко сте вие, бе? То е огромен. Вижте, това е една гъба. Ай, само ако се включа пак. Ето тук ще открих и булка, обаче е доста възрастна. Сега ще ви я покажа. Вижте. Отдолу е жълта, отгоре трябва да е оранжева, обаче избледнява. Огромна. Да, и не мариш приятни. Так ще видим. Дали около нея има още някоя. Обикновено те излизат по няколко на едно място. Усещах, че тук ще има. Ама явно съм изпуснал с ден-два, може би. Може би от топлината вчера е дръпнала много бързо. И затова съм закъснял.
вече в гората има супер голямо разнообразие от гъби. Ето още една, например, която не съм ви показал до сега. Мисля, че е бяла млечница. Ето един огромен мравоняк. Няма да закачам мравките.